Категорично. Оставки няма да подавам. Оставката ни в момента се иска от хора, които през цялата кампания работиха срещу БСП. Извадете им интервютата, включително и пред вас. И вижте какво говорят там. Че БСП ще падне под бариерата. Че няма да минем 4%. Че ще бъдем последна партия и загиваме. Какви са резултатите? Същите като на миналите избори. 10%. Така че на тези хора отговаряме така. Що се отнася до експертен кабинет? Вече сме изразявали позицията си пред вас. Експертен кабинет е опит за скриване на политическата отговорност зад уж експертни личности. Ние сме за това да се носи политическа отговорност от политическите партии, особено в тези трудни кризисни моменти, като сегашните, като това, което ни чака през зимата. И не приемаме експерти да понесат тази отговорност, а политиците да се скрием и да изчакаме да мине трудното време, да се измием ръцете с тях, че не са били успешни и да очакваме да се върнем отново на сцената. Това не е отговорно, не е държавническо, не е машкарско, както искате го наречете. Други въпроси. Силвия Стоединова от Дивидент. Изненада ли ви, че Възраждане са преди вас? Очакваше се, че Възраждане ще имат ръст. Да, не очаквахме да бъдат преди нас, но това са фактите. С по-малко от процент, мисля. Няма и 1% са преди нас. Приемаме тези факти, казах ви. Искахме да имаме по-добри резултати, направихме добра кампания. Получи се това, което българският народ реши. Ние трябва да си вземем поуките, да си направим изводите, да се променим така, че да си възстановим доверието и да вървим напред. В цялата тежка ситуация, в която бяхме поставени, и обективна, и по други причини, успяхме да запазим приблизително предишния си резултат с по-малко от 1% разлика. Това е позитивното, въпреки всичко, което се случи и в кампанията, и негативна кампания срещу нас, и други обективни обстоятелства, които, четвърто тук имам да ви казвам, ще обсъдим на Национален съвет в събота. Изпълнителното бюро решихме да свикаме Националния съвет. Това е нашия орган с представители на партията от цялата страна. Там ще говорим за резултатите, за ситуацията и как да продължим от тук нататък. Оценяваме този резултат като лош, разбираме, че трябва да променим нещо, ще вземем мерки да го променим. Не сме си сложили розови очила, но не се и случи това, което мнозина предричаха и за което мнозина работиха. Да ни сринат до 4 и под 4%. Възраждане не е опция за нас. Няма да подкрепим правителство с мандат на ГЕРБ и няма да влизаме в съюзи с ГЕРБ и ДПС. За нас това е принципна, последователна позиция. Почти 7 години се бием с този модел и трябва да се знае кой къде се поставя в тази ситуация. Полста, зад колисия, кражби, обръчи от фирми или правова държава, законност, ред и правила еднакви за всички. Ние сме решени да продължим битката си за промяна на модела ГЕРБ и за друг начин на управление на България, с всичко, което през годините сме казвали последователно на думи и с действия сме отстоявали. Ще отстояваме това, което през цялата кампания говорихме, което е и същността на БСП от години наред. А това е, ще подкрепим всички мерки в областта на социалната политика. Повишаване на доходите, овладяване на цените и на инфлацията. За нас това, заявено още в кампанията, означава таван на цени, изземване на свръхпечалби от енергийните дружества и преразпределяне към домакинствата и фирмите, изваждане на общини, църкви, библиотеки и читалища от свободния пазар и връщането на регулирания пазар, преизчисляване на пенсии, увеличаване на минимална работна заплата, безплатни учебници и лекарства за деца. Всичко, което като ангажимент сме поели в кампанията, това ще отстояваме и това ще подкрепяме. На второ място, подкрепа за икономиката, за да може да се стабилизира, да произвежда, да внася данъци, да осигурява работни места. И на трето, ще положим всички усилия България да не бъде въвличана във военния конфликт в Украина.